Здравейте, уважаеми приятели, колоездачи, граждани на Република България. Както по България, така и по света. Тази година, 2016, съм решил с моето колело, дали с това или с ново, все още не знам, да предприема пътешествие до Марокко, а оттам до Норвегия. Остават близо 57 дни, или по-точно 56 дни и няколко часа до започване на експедицията Атлантис 2016. Старта е предвиден за 7 май 2016 от град Русе, от младежкия парк по посока по Евровело 6, който не е изграден в България, но желая да го покажа. Затова маршрутът ми ще мине от град Русе по течението на река Камчия, по течението на река Русенски Лом до град Две могили. От град Две могили до Свищов, Никопол, Гурково, Козлодуй, Лом, Видин и до Кула. Оттам вече в Сърбия. От Сърбия, само секунда. От Сърбия маршрутът ми пак продължава само по река Дунав, където е, това е един от най-популярните велосипедни маршрути в целия Европейски съюз, Евровело 6. И само ще карам по река Дунав до Белград, от Белград до Будапешта, от Будапешта към Братислава и Виена. Между Братислава и Виена ще мина през едни от най-хубавите национални паркове, които съм минавал всеки път. Дунав и Шиген, който е приблизително около 50 км. И завърша до град Виена. От град Виена продължавам пак по Дунава, само нагоре по течението, до... Само секунда. Карта ми е много подобна. До Линц, Регенсбург, Улм и до Донау Ейшиген, където извира река Дуна. След това маршрута отново продължава към покрай Швейцария. Оттам се спускам към Франция, към река Луара, по която също върви този велосипеден маршрут Евровело 6. Само по течението покрай град Орлеан, Анже, Нант и завърша от град Сент-Назие. От град Сент-Назие продължавам на юг към Испания, само по брега на Атлантическия океан. И така само покрай брега ще карам до Испания. В Испания продължавам пак по брега на Атлантическия океан, там де са пътищата. До Ла Коруня, Виго и навлизане в Португалия, в град Порто, оттам до най-западна точка на Европа, Кабо да Рока, след това отново в Испания, покрай Севилия, Кадис, най-южната точка на Европа, Пунта Тарифа и до град Алджесирас, откъдето възнамерявам да се кача на ферибот до Марокко. В Марокко маршрутът ми предимно ще бъде в градовете Рабат, Казабланка, Маракеш, Фес, изкачване на Атласките планини до под Атласките планини, където започва пустинята Сахара. Там той е една хубава долина на река Дадес. Оттам към по-само кръчинята на реката нагоре до имперски градове Фес и Мекнес. После отново в Европа, като се завърна, смятам да мина през Мадрид, първо през Гербалтар, после през Мадрид, към един манастир на брега на Турчинския океан и който е на остров, казва се Мон-Сен-Мишел, покрай залива, заливите на десанта в Нормандия.
Париж, през Брюксел, към Маастрих, от Маастрих към Германия, Дания, през цяла Швеция, до края на Швеция този път, до нос Норкап, който е вече в Норвегия, от Норкап ще сляза към полуостров Лафонтен, който е един от най-красивите полуострови в Норвегия. И от Лафонтен слизам само през цяла Норвегия, през фиордите, до Осло и от там отново към европейските пътчета към България. За тази експедиция, само секунда, да проверя нещо. За тази експедиция мога да кажа, че в момента съм подготвен едва на 10%. В момента ми липсват десаги, оборудването, което през годините се амортизира през трите пътешествия. Значи, за това пътешествие малко ми е неловко, до сега не съм го споменавал. Нужни са ми както екипировка, така и оборудване и финансиране на самия проект. Проектът е свързан както с европейската история, така и за изграждането, за направата на да се изгради велосипедния маршрут в България на Евровело 6 и Евровело 13. Но за сега моята идея е да покажа европейския велосипеден маршрут Евровело 6 от Русия до Видин и до границата с Сърбия. За този проект са ми нужни финансиране от голямо финансиране заради фериботните разходи, които са доста големи за тази година ще бъдат. Най-вече включват разходите за фериботите от Алджесерас до Силута, където възлизат на 60 евро, 30 евро в едната посока и 30 евро в другата посока. Това означава 60 евро или 120 лева. За северните страни също ще са необходими доста по-малко са разходи за фериботите. Там ще възлизат около 100 лева някъде. Не съм много сигурен за сега, защото през различни сезони е различна таксата. Между 6 и 15 и между 14 евро с велосипеда, който го имам. Който, ако проявявате интерес и желаете да финансирате, да спомогнете, т.е. за проекта, малко ми е, както казах, неловко, но умолявам ви за помощта, което помага както за развитието на нашата мила родина, така и за развитието на спорта, за развитието на да мотивираме хората да спортуват, да са здрави. Това е моята идея. И затова умолявам всеки, който има възможност да спомогне за проекта, да посети интернет страницата ми или да потърси в интернет за Венцислав Илиев или Джейка Прай, или както реших да се споменавам вече от тази година. И да там съм публикувал банковата сметка, може и чрез PayPal, който както има възможност, може и чрез лично обаждане. Отворен съм за всякакви идеи, за маршрута, за подпомагането му. Самия маршрут ще продължи около 6 месеца, може и повече зависимост, защото няма да бъде да се прибързва този път, да се кара нормално темпо, да се заснимат всички кътчета от Европа, от Марокко. И най-вече ще има специални репортажи в медиите, които са ми основни партньори, като Радио Шумен, Телевизия Шумен, всички останали медии, които ме познават,
повече да спомена. Искам да благодаря на всички, които са ми помогнали до сега в всички пътешествия. Бих желал да спомена името на Станислав Стоянов, който до сега е подмагал пътешествията през 2012, 2013 и 2014. На всички приятели, морално, които ме подкрепят, както в България, така и в цяла Европа и по света. Всички медии, които са ме отразявали, както Радио Шумен, така и Телевизия Шумен, вестник Труд 24 часа. На всички приятели и познати. Благодаря ви за подкрепата и най-вече искам да благодаря на новия си колега, колездач и приятел от Варна, Пламен Андонов, който дойде с мен до Шипка и който се мотивира да дойде с мен до Марокко. Да се надявам да не се е отказал. До сега това е моята идея за пътешествие тази година и не възнамерявам да се отказвам от пътешествията и да представя България пред света и да представя света пред България. Следващата година, живот и здраве, ако има нови спонсори, възнамерявам да направя една околосветска обиколка, но и тя няма да е последната. Обещавам ви нови приключения, че ще имат от моя страна и много по-вълнуващи. И да показвам чудесата на света с репортажи, с снимки, с фотоизложби. Благодаря ви и се надявам да помогнете за пътешествието с каквато сума можете. Благодаря ви от все сърце.